текат следствено-процесуални действия за изясняване на причините и на първия и на втория взрив, но прави впечатление мудрото действие на Министерството на отбраната по отношение на неколкократните искания на ВМЗ Сопот за изпращане на сапьори относно прочистване на района. Смущаваше и факта, настояването това да бъде поръчано на една частна фирма и се прави една добра съпоставка, когато за взрива на Петолъчката са изразходени около 1 200 000 лева за почистване на района. Тук сметката показва, че за почистването на остатъците след взрива ще са необходими около 10 милиона лева. И в крайна сметка мудното действие на Министерството на отбраната с придвижването на тези сапьорни отделения и взводове, които да свършат тази работа, също в доклада смущаващо е наистина настояването това да бъде възложено като поръчка на фирма, която да свърши тази работа.